Добър ден, това са обедните новини на Евронюс България. В началото да видим водещите теми до този час на деня. Служители в градския транспорт в София излязоха на протест, настояват за 30% увеличение на заплатите и подобряване на условията на труд. Ако знаят хората на какво се возят, няма да се качат. За да привлечем младите, не трябва да ги правим убийци. 15% увеличение на основна работна заплата, стартиращо от 1 март. Съединените щати нанесоха нови удари срещу цели на йеменските бунтовници хути в отговор на тяхна атака срещу американски кораб. Идеята част от замразените руски активи в международни банки да се използват за възстановяването на Украина след войната среща все по-широка подкрепа. Служители в градския транспорт в София излязоха на протест. Те настояват за 30% увеличение на заплатите и подобряване на условията за труд. Акцията се проведе в квартал Дружба на последната спирка на няколко автобусни линии. Последва среща с кмета Васил Терзиев. Стефан Борисов с подробностите. Добър ден! Точно в 8 часа тази сутрин работещите в столичния градски транспорт излязоха на протест с искане за увеличение на техните заплати, по-нормален работен график и нормални условия на труд. Столичния градски транспорт трудно задържа кадрите заради ниските заплати и това води до голямо текучество и до преумора, извънредни часове, които полагат малкото останали работещи в структурите му. Повече за исканията на протестиращите предлагам ви да видим сега. Служители от градския транспорт в София излязоха на протест с искане за по-високи заплати и по-добри условия на труд. Ако знаят хората на какво се возят, няма да се качат. То нямаме условията да караме. Затова се случват инцидентите. Сме на всичко, за да се променят нещата, така че и шофьора да е доволен, и пътника, който се вози, също да бъде доволен. Значи, за да привлечем младите, не трябва да ги правим убийци. Тази професия не е атрактивна за хората. Липсват водачи, полагаме много извънреден труд, не почиваме достатъчно, натрупват се отпуски. От синдикатите настояват в най-кратки срокове да бъдат отпуснати 37 милиона лева за увеличаване на заплатите. Точно в 9 часа от Федерацията на транспортните синдикати се срещнаха с кмета на столицата Васил Терзиев. На двучасовата среща бе договорено половината от исканото 30% увеличение на заплатите. 15% увеличение на основна работна заплата, стартиращо от 1 март. Ще търсим и възможност за повторно увеличение през годината, което да бъде и обвързано с развиване на бонусна система, която да важи за всички служители в отделните дружества. Целта ни е да намерим трайно решение, за да можем да стимулираме младите водачи да се присъединят към транспортните дружества. Това е друга тема, върху която се съгласихме, че трябва да работим, мониторинга и намаляването на извънредният труд, който се полага в момента. Смятам, че има напредък. Проблемите в градския транспорт не са само в столицата, категорични са от КНСБ и настояват Министерският съвет да отпусне средства за останалите големи градове в страната. Нашите искания са повече от 15%, така че на този етап ще обсъдим с синдикалните структури дали това предложение ги устройва. Със сигурност ще продължаваме настояване и към държавата в лицето на управляващите на Министерския съвет да вземе решение за допълнително субсидиране на столична община за увеличение на заплатите в градския транспорт, включително и за увеличение на субсидиите в други градове, където зарежда изключително напрежение. Служители в сектора са готови да продължат протестните действия, ако исканията им не бъдат изпълнени. От синдикатите са категорични, че ако исканията им не бъдат чути, работниците в столичния градски транспорт могат да блокират една четвърт от него само за 2 часа, а блокирането на цялата транспортна мрежа в столицата ще им отнеме само един ден. Стефан Борисов за протеста на транспортните работници в София. Благодаря ти. Сега към Бургас и градската транспортна схема, която е за пример у нас. Как морският град успя да извърви стъпките към по-удобен градски транспорт? Да видим.
Желанието на кмета Димитър Николов да превърне градския транспорт в по-удобен и предпочитан от бургазлии се превърна в реалност. А Морската община се оказа единствена в страната приложила система за бърза автобусна линия. Бързите линии наистина са ефикасни. От една страна по дължина обхваща целия град, от друга страна в большинството от трасето, по което се движат, има така наречените бус ленти, които им дават предимство да не се затрудняват при движението си в натварените часове, в часовете пик. Пътниците започнаха да предпочитат градския транспорт, за да не висят в, за да не бъдат в задръстванията. Много шофьори слязоха от колите си и влязоха в общинските автобуси, за да избегнат и проблемите с паркирането. Много добре организиран градски транспорт. Аз съм всеки ден по линиите, бързите линии. Остана също от Б12-15, така че различни линии ползвам. Не се чувства някакво забавене или липса на връзка с едно място до друго. Пътниците се отнасят с уважение към имуществото, когато е по-добър, когато е по-комфортно, когато е по-добре за тях. Започнаха да осъзнават, че това е за тяхно добро. Модернизирането на общинския превозвач не спира до тук. В края на 23-та година Бургас Бус изгради на собствената си база фотоволтаичен парк, който захранва зарядните станции за електрическите автобуси. Тоест да сведем разходите за транспорт до възможно най-ниски нива. Амбицията ни е на автогара Запад да изградим втори фотоволтаичен парк. В общинския превозваж работят около 750 души, но има недостиг на водачи и сервизни работници. Въпреки това, транспортната мрежа свързва железопътната гара, автогарата, летище Бургас и терминал Юг, а сред новостите в модернизацията са и поставянето на видеонаблюдение по терминали и автобуси. За Евронюс България, Елена Танева. Никола Минчев ще води листата на Продължаваме промяната на изборите за Европейски парламент. Това обяви той в кулоарите на Народното събрание. За да бъде официално решението обаче, първо трябва да се гласува от контролните органи на партията. Камелия Колева следи работата на парламента. Добър ден! Добър ден от Народното събрание. По-малко от 2 месеца остават преди ротацията на властта. Оказва се обаче, че не е ясно кой ще смени Росен Желязков на поста председател на Народното събрание. Никола Минчев ще поеме друг пост, а именно той ще глави листата на Продължаваме промяната за предстоящите евроизбори. Това потвърди самият Минчев, като заяви, че остава чисто формално това решение да бъде потвърдено и от изпълнителното бюро на Продължаваме промяната, като той посочи, че все още не е ясно дали Продължаваме промяната и Демократична България ще се явят заедно или по-отделно на евроизборите. Не е ясно кой ще замести Никола Минчев на председателското място тук в парламента. Неофициално се говори, че това ще бъде Атанас Атанасов от Демократична България. Самия Атанасов нито потвърждава, нито отрича това. Да видим обаче какво каза днес Никола Минчев. Ние подхождаме доста сериозно към предстоящите европейски избори, тъй като си даваме сметка и те колко са важни за нас. Освен това за Продължаваме промяната, това са първи европейски избори. Така че нашата цел е да направим една доста сериозна листа за европейските избори, така че да имаме и сериозно представителство след това в Европарламент. До този момент съм дал принципното съгласие да бъде моето име обсъждано за водач на евролистата. Но това е въпрос, който се решава от колективни органи, както и, разбира се, и ротационния председател след месец и половина. Така че, когато има взети решения, тогава и ще ги обявим. Иначе и днес ситуацията тук в Народното събрание в пленарната зала ескалира и се стигна до почти физически сблъсъци. Причината беше изслушването на министърът на отбраната Тодор Тагарев. Той беше атакуван от Възраждане, от БСП, от Има такъв народ, да каже какво е правил по време на визитата си в Америка и какво е договорил там. Имаше обиди в пленарната зала, имаше и наказани. Повече подробности обаче в следващите ни емисии. Камелия Колева, пряко от Народно събрание. Благодаря ти.
Над милиард от средствата по плана за възстановяване ще бъдат инвестирани за саниране. Това обяви министърът на регионалното развитие и благоустройството Андрей Цеков. 756 сгради в 102 общини са одобрени за саниране през 2023 година, съобщи министър Цеков. Той обясни, че методиката на оценка е одобрена от Европейската комисия, но БСП се усъмниха. Някой да е видял доклад до този момент каква е ефективността? Какво спестяват домакинствата един път за електроенергия? Какво спестява обществото? Защото то има и второ измерение това действие, което е направено с решение на Народното събрание и което искаме и в момента да продължи. Някъде този доклад някой от вас да го е прочел? Министърът на регионалното развитие и благоустройството посочи, че класирането за одобрените сгради се извършва по показатели, но въпреки това има получени десетки жалби. Проблемите, свързани с настоящата процедура, не се коренят в методиката за оценка или начина, по който е извършена оценката. Проблемът е доста по-дълбок, той е социален. Той е с недостига на средства изобщо в държавата за пълно обновяване на целия частен жилищен фонд, проектиран преди 1999. От ГЕРБ посочиха евентуално решение на проблема. Господин министър, обръщам се към вас. Да подходите по най-бързия начин, среща с бъдещия премиер, който ще поеме роля на държавата през март месец, госпожа Габриел, финансовия министър, енергийния министър, и в най-кратки срокове да заработи фонда за декарбонизация, даже го кръстете фонд за саниране, за да е ясно който и да дойде след вас, че тези пари, които попаднат там, ще бъдат насочени именно за саниране. По етап втори, който трябва да приключи на 29 октомври, ще бъдат подсигурени още 282 милиона лева, стана ясно в пленарната зала. Средствата ще се отпускат при 20% самофинансиране. Стана ясно още, че у нас има 5500 сгради, които се нуждаят от саниране, а до момента са обновени 2100. Депутатите от Комисията по конституционни въпроси ще изслушат номинираните за конституционни съдии. Мандатът на двама от тях е изтекал преди повече от 2 години. Номинирани са Десислава Атанасова от ГЕРБ СДС, Борислав Белазелков от Продължаваме промяната Демократична България и Цвета Рангелова от Възраждане. Случилото се през последната седмица е сделка. Политиците свеждат Конституционния съд до регулатор, каза в Добро утро Европа Велислав Величков от Правосъдие за всеки. Той обяви, че от инициативата са готови на протест, ако Десислава Атанасова бъде избрана за конституционен съдия. И допълни, че съвършена кандидатура няма, основание обаче има в тази на Борислав Белазелков. Нещата явно са оговорени комплексно. Каквото за Конституционния съд, това за регулаторите. Единствено сега ми е интересно дали Висшия съдебен съвет е в тази сглобка. Тоест, дали когато се стигне до избор на кандидати за Висшия съдебен съвет и всички се кълнат, че там щяло да има обществена, а не парламентарна квота, пак ще видим имена на политици, на сегашни депутати, на заслужили деятели верни на лидерите, вместо да видим изявени професионалисти, хора с морал и достоинство, които особено в прокурорския съвет трябва да свършат точно това, да дадат контрапункт на едноличната власт на главния прокурор. Аз започвам да се притеснявам, че същото нещо ще се случи в ВСС и тогава от тази съдебна реформа няма да има никакъв смисъл, защото всичко ще си остане същото. Преди 35 години на днешния ден в зала на Френското посолство в София се провежда така наречената закуска с Митеран. Френският президент кани на закуска 12 видни наши интелектуалци, които са опозиция на режима. Сега няма световни лидери като Франсуа Митеран. Времето на големите личности премина, коментира в Добро утро Европа Мария Конакчиева, пресаташе на Френския културен институт. Ние в момента сме на кръстопът. Всичко, което се случва е в повече. Ние никога не сме мислили, че има война в Европа. Има две вече. Вече две. Защото, да, от двете страни на... Но на едното на Черно море, другото на Средиземно море. Много тежко понасяме ние всичко това. Хората в България, за щастие, радвам се за тях, че има чувство, че са извън света. Не сме извън света. Ако чергата планне, ние ще бъдем. И затова ни трябват лидери. Лидерите кои са? Както каза Кисингер, да седнем и да разговаряме. После ще видим резултатите.
Ние не искаме да сядаме и да разговаряме. А ние никога не сме били посредници в нещо. И що не се видим посредник в България, ако не в света? Закуската на Митеран какво определя за България? Определя началото на нейната промяна. Че това е най-големият политически акт. Не са манифестациите по-късно. Това е първият акт, който всъщност полъха на свободата идва в България. Новините от света. Съединените щати са нанесли нови удари по цели на бунтовниците хути в Йемен. Поразени са 14 пускови установки за ракети. Това се случи след като шиитската въоръжена групировка извърши удар с дрон по американски товарен кораб в Аденския залив. Съединените щати са нанесли тази нощ нови удари по хутите в Йемен, а мишената им са били ракетни установки на групировката. В публикация на Американското централно командване в социалната мрежа X се посочва, че са били атакувани 14 ракети на йеменските шиитски бунтовници, които са били заредени на установки и готови за изстрелване. По този начин те са представлявали непосредствена заплаха за търговските и военните кораби на Съединените щати в региона. Това е четвъртият за последните дни удар по йеменската групировка на фона на продължаващото разрастване на конфликта в Близкия изток. По-рано Централното командване на Съединените щати, както и самите хути, потвърдиха за удар по кораб, собственост на американска компания в Аденския залив. Военноморските сили на Йемен проведоха целенасочена операция срещу притежавания от Съединените щати кораб Генко Пикарди в Аденския залив. Ударът беше точен и директен. Йеменските военноморски сили няма да се поколебаят да атакуват всеки източник на заплаха в Арабско и Червено море, в рамките на законното си право да бранят Йемен. Атаката срещу Генко Пикарди е втората от последните дни, насочена към кораби, пряко свързани с Америка, след поредицата от удари на коалицията, водена от Съединените щати, срещу йеменските бунтовници. Тя отново подчерта рисковете за корабоплаването по жизнено важния воден път на фона на войната на Израел срещу Хамас в ивицата Газа. Атаката се е случила на около 110 км югоизточно от Аден, като дрон се е разбил в плавателния съд, съобщи звеното за морски търговски операции на Обединеното кралство. Капитанът съобщил, че на борда възникнал пожар, който е потушен, и корабът продължил да плава към следващото пристанище. Негов собственик е базираната в Нью-Йорк компания Genco Ship Management. Говорител на Пентагона обяви, че американските военни удари срещу обекти на хутите са показали своята ефективност. Според нашите оценки ударихме това, което имахме намерение да ударим, и постигнахме добри резултати. Целта беше да разрушим способностите на хутите да извършват атаки. И ние смятаме, че като цяло по отношение на обхвата и броя на ударите, намалихме способностите им да атакуват. Във вторник САЩ върнаха хутите в списъка си на международни терористични организации, което ще им позволи да им налагат различни по вид и размер санкции. Израелските сили засилват военния натиск срещу терористите от Хамас, съобщи техен говорител. Три дивизии продължават да оперират в палестинския анклав, като най-много сили са концентрирани около Хан Юнис, най-големият град в Южна Газа. Министърът на отбраната на Израел заяви, че войната срещу Хамас в ивицата Газа ще продължи до пълна победа. Йоав Галант посети отряд на военноморските командоси в Северен Израел. Продължаваме да се борим до победа. Докато не ударим организацията Хамас, не отнемем всичките й военни способности и не я свалим от власт в Газа. В контекста на заложниците нямаме право да спрем боевете, докато има заложници в Газа. Единственият начин да ги спасим е военният натиск. В Газа в момента оперират три дивизии от израелските сили за отбрана. Първата дивизия се бие в северната част на Газа и извършва операции за борба с тероризма. Втората държи под контрол коридора, който свързва северната с южната част на Газа. Тя извършва операции в центъра на ивицата. Третата включва най-много сили и се бие в района на Хан Юнис. Началникът на генералния щаб на израелската армия, генерал Херци Халеви, заяви, че вероятността от война в Северен Израел в следващите месеци е много по-голяма, отколкото е била в миналото. Израел се закани да спре атаките на въоръжената шиитска групировка Хизбола от Южен Ливан,
така че десетки хиляди израелци да могат да се върнат по домовете си в градове и в кибуци, евакуирани през октомври след атаката на Хамас. Междувременно Израел извършва усилия в координация с Катар, за да се увери, че лекарства ще бъдат доставени на заложниците в Газа. До тази сделка между европейската държава и Хамас се стигна с посредничеството на Катар и Франция. Може ли Русия да бъде принудена да плати за възстановяването на Украина след войната? Украинският президент Зеленски поиска част от замразените от международните банки руски активи да бъдат използвани именно за това. Дали обаче това предложение, подкрепено от САЩ и Великобритания, може да срещне широка международна подкрепа? Въпросът е спорен. Украинският президент използва времето си в Давос, за да обърне фокуса на участниците върху няколко въпроса, свързани с войната с Русия. Той призова част от милиардите долари руски активи, конфискувани от международни банки, да бъдат изплатени за възстановяването на Украина. Към момента са замразени руски активи на стойност около 350 милиарда долара. Идеята среща подкрепата от Обединеното кралство. Трябва да мислим по посока, че вече сме замразили тези активи. Въпросът е какво трябва да направим след това. Има правен, морален и политически аргумент. Когато Путин започна тази незаконна инвазия, светът се промени и ние трябва да се променим с него. Признаваме, че сме в един по-опасен, несигурен и труден свят и затова трябва да сме готови да помислим как да използваме тези ресурси, за да помогнем на Украина. Имаме нужда от замразени активи, а не от замразени конфликти. Това е пътя напред. Това е начинът да изпратим ясно послание към всички по света, че ако се осмелите да нарушите правилата, ще си платите. Говорителят на Руското външно министерство Мария Захарова определи, като цитирам, пиратство от 21 век, предложението на Съединените щати за конфискуване на 300 милиарда долара замразени руски активи. Отговорът на глобалната финансова общност за използването на печалбите от замразени активи ще бъде смесен на фона на опасенията за превръщането в оръжие на централните банки и валути. Границата между Полша и Украина бе отблокирана, след като полските шофьори на товарни камиони прекратиха протеста си. Те ще дадат шанс на новото правителство да реши проблемите им, предизвикани от нелоялната конкуренция на украинските им колеги. Новото правителство на Полша постигна споразумение с шофьорите на камиони, които от месеци блокират украинските си колеги на границата. Те са недоволни от неравностойното им третиране. Стъчкуващите прекратяват протеста си, за да дадат възможност за нови преговори. Споразумение беше постигнато и честно казано, надяваме се, че това е началото на щастливо разрешаване на тази сложна ситуация. Първите украинци успяха да минат границата без големи пречки. Те бързат да се преберат вкъщи от дългите си пътувания, особено при зимни условия. От вечерта чакаме, но всичко върви гладко. Колоната се движи. У дома ме чакат съпругата и децата. Полските колеги също са очаквани от техните съпруги и деца. Въпреки че полските шофьори твърдят, че остават непоколебими в исканията си, те са готови да дадат шанс на новото правителство. Дадохме срок на нашето правителство до 1 март, за да може да седнем и да видим какво са успели да направят за нас. Малък успех е, че от украинска страна превозните средства, които влизат в Полша, вече са изключени от така наречената електронна опашка и могат да се регистрират до 20 часа и първи да преминат в Украина. Спирането на стачката на три гранични пункта е временно, а преговорите продължават. Затова, за да разберат има ли резултат, шофьорите на камиони ще трябва да изчакат. Това бе всичко по-важно от страната и чужбина до този час. От нас пожелание за приятен ден!